Министерството. Ало, отдела. Инженер Теодосий Дянков е убит. Ти кой си? Приятел на убития. Убития е горе на тавана. Как така на тавана? Убитият е на втория етаж. Та е работа, че има два трупа. Един е на тавана, другия е на втория етаж. Петров, кажете на следствено-оперативната група, че предвид обстоятелствата, разпитите на заварилите на местопроизшествието лица ще проведем тук незабавно. Слушам. Аз и колегата ми Иван Стойчев, също старшина от КАТ, стояхме с колата на управлението. При нас беше спрял с мотоциклета си младши лейтенант Кирил Наумов от КАТ. Излязохме след 5:10. В този момент покрай нас профуча сив москвич със скорост не по-малко от 90 км в час. Младши лейтенанта скочи на мотоциклета и веднага след него и ние тръгнахме. Видяхме, че сивия москвич е спрял и е празен, а пред вратата стоеше и нашия мотоциклет. Когато стигнахме втория етаж, някой изрива отгоре от към тавана. Влязохме тук и нарушителят тък му се изправяше, а пред краката му лежеше трупът на младши лейтенант. Колко време е минало от момента, когато москвичът профуча покрай вас, до срещата ви с гражданина на стълбите, който твърдеше, че е видял трупът? Да е било 5 часа и 16 минути. Защо мислите така? Защото, когато повдигнах лявата ръка на младши лейтенанта, за да проверя дали има пулс, видях часовника му с счупено стъкло и стрелките бяха спрели точно на 5 часа и 15 минути. Казвам се Владимир Владов, 26 годишен, автомонтьор, живее и работя в Пловдив. Прекарвам идвам често тук в София заради мачове и резервни части. От 3 години съм ляво крило в отбора на Тримонциум. Един софийски клуб много ми иска, но урежда се. Шефа ми е приятел. Кога пристигнахте в София? Вчера. Настаних се както винаги при шефа. Улица Стамбулийски, блок 97А. Партерния етаж. Защо дойдохте в София? Дойдох уж за някакъв електромотор. Да връщам се на обяд и гледам на масата телеграма. Да се явя веднага в Пловдив заради мача. Мислих и накрая не издържах. Реших. Отключих москвича на шефа с универсалчето. Давай! Насреща ми се блеща трима от КАТ. Най-лошото не било подирене, а стояло пред мен, ама да съм знаел. Забелязах, че съм на няколко крачки от една къща, която познавам като пете си пръв. Първия етаж е настанена една от олимпийските секции, а в секцията работи моя близък приятел Пловдивски зет. Сметката беше проста. Ще вляза, викам си, през парадния вход, ще кажа здравей на приятели, ще му смигна и ще изкоча през черния. Натиснах бравата, аз сяда, вратата заключена. И тогава чак си спомних, че в понеделник секцията не работи. Имаше само един път за спасяване, който водеше за тавана. Изкачвам стълбите, вътре тъмно, ама съвсем тъмно. Изведнъж ми се стори, че нещо прошумоля и така някъде. Ама трябва да си призная,
така настръхнах. Защо? Не знам. Нещо се движеше, нещо така ме дебнеше в тъмното. В този миг по дървените стълби затракаха бутуши и аз тутах си разбрах, че това ще е от оня откат. Видя го милиционерът. Аз не знам какво е станало. Милиционерът извика, после една сила ме грабна и ме докара към онова място и аз се препънах в тъмнината и на своя ред се строполих върху някакъв труп. Ама толкова се оплаших, че изревах като луд. А когато се надигнах да се изправя... Чухте ли изстрел? Не съм чул никакъв изстрел. Кога и как се е стреляло, нищо не знам. Нито бой имало, нито разправия. Някой падна, тръщна се на пода. Толкова. Вратата, която свързва таванското помещение с сервизния вход, е намерена заключена, а ключът е бил поставен от вътрешната страна на ключалката и продължава да стои сега. Така че, дори да се приеме за възможно присъствието на скрито трето лице, въпреки отсъствието на каквито и да било следи, бягството му от тавана се оказва пълна загадка. Владов твърди, че няма нищо общо с убийството. В подкрепа на това твърдение има и доказателство. Липсва оръжието, пистолета. Заповядайте. Седнете. Влезте. От кога познавате инженери и какви бяха отношенията ви? С инженер Теодоси Дянков сме връстници. Завършихме първа мъжка гимназия. Баща ми имаше мелница в Нова Загора, но живееха в София. Фалира. За една нощ изигра на комар всичко. След това се самоуби. Отрови се. Скоро почина жена му, майката на Теодоси, от сърдечен удар. Нещо фатално, нещо съдбовно покосяваше живота в тази фамилия. Не съм суеверен. Мисля си, че над техния род и по бащина и по майчина линия тежеше някакво проклятие. Ето, от двата рода е оцеляла само Вера, племеницата, Вера Малеева, племеницата на Теодоси. Самоубийства, катастрофи, болести. А сега? Убийство. Не допускате ли, че това е самоубийство? Човек като него не може да се самоубие. Неволно самоотравяне? Теодоси нямаше в аптечката си лекарства с бързо действащ смъртоносен ефект. Защо казвате бързо? Много просто. Защото в 4 без няколко минути ми позвани да предаде поздрави от Евгения Маркова, учителка по музика и негова бъдеща съпруга. В този момент тя била на прага на кабинета му. Теодоси ме помоли да ида при него веднага, за да се консултира с мен. Водихме разговор 2-3 минути, не повече. Свидетели са Евгения Маркова и жената, която идва да чисти жилището ми. След разговора тръгнах насам. В какво състояние заварихте инженера? Проснат на пода, посинял, но още топъл. Беше 5:15. Да. Съдете сами. Нито едно от неговите лекарства не може да убие за толкова кратко време, да ликвидира живота. То ни държеше бързо действащи отрови. Какво разбирате под бързо действащи отрови? Циан калият. Циановите съединения. Смятате ли, че инженерът е отровен с циан калий? Твърде вероятно. Ама вие защо ме питате за неща, които... Да. И все пак,
Какви бяха отношенията ви с него? Ние бяхме приятели. От кога работите заедно в проектантско-изчислителния център при МНО? От 2 години. Преди 6 месеца ни възложих обща задача. Отначало работихме заедно. После се спречкахме по чисто технически въпроси. И тогава той предложи да завърши работата сам. Виждали ли сте чертежите, над които той работеше напоследък? Разбира се. Кога сте виждали тези неща за последен път? Ами, снощи. Бях тук и видях някои от схемите на масата. Какво разбирате под думата снощи? Разбирам смрачаване. От няколко дена той работи вкъщи, оплаква се от задух, от сърце. Взема кардиозол, пие някакъв лечебен чай. Всяка вечер, точно 6:30, пристига офицер и прибира чертежите. А другия ден, в 8 часа, ги носи отново. На кои лица е било известно, че инженер работи вкъщи? От службата 2. Единият съм аз, а другият е нашият началник. Офицерът, за който стана дума, е само куриер. Чертежите са изчезнали. Какво мислите за това? Убеден съм. Убийството е извършено именно заради тях. Да сте говорили с неслужебно лице за работата на инженера? Моля ви. Аз съм подписал клетвена декларация.